Да, добре. Здравейте, много ми е приятно. Аз съм Светлана Румева и имам късмета и честта да бъда част от този прекрасен екип и да участвам в днешната дискусия. Днес ще чуете данни, които наистина са, може би, първи такова изследване в България, което продължава 3 години. Моите колеги Янина Танева от фондация за фабрика за идеи, извинете, Диана Попюрданова, да минем направо на последното име, да не казвам всичките, която е от Обсерватория за икономика на културата, познавате ги всички, са започнали това изследване преди 3 години и аз много им благодаря за това, че те са направили тези усилия да направят анкетната карта, да намерят финансиране и да започнат всяка година да правят такова изследване. Асоциацията се включи, Асоциация за развитие на София се включи тази година, защото се търсеше финансиране за следващата, за 3-та година на това изследване да се проведе. И ние решихме, че можем да отделим от нашия бюджет средства, за да подкрепим тази прекрасна идея. Асоциация за развитие на София е фондация към Столичен общински съвет, но ние се самоиздържаме. Не получаваме пари от Столична община и самоиздържаме се от проектна дейност. И въпреки това решихме, че си заслужава да подкрепим това, което те са започнали, да намерим тези пари и да се проведе още веднъж за 3-ти път това изследване, за да се проследи вече тренда, който е през тези 3 години. Разбира се, тези пари можехме да използваме за други неща, за бонуси включително. Но решихме да го направим с моите колеги, които са тук. Решихме да го направим, да подкрепим това изследване. И това ви го разказвам не за да се похваля. Това ви го разказвам, защото ние наистина вярваме, че подобни изследвания, събиране на данни, анализиране, правене на изследвания всяка година е изключително важно, за да бъдат проследени процесите, за да могат хората, които взимат решения, да вземат правилните решения, да имат правилната визия, а за да може и да има данни, на които ние да стъпим, да даваме идеи. Затова аз съм сигурна, че от тази дискусия в момента ще се родят много предложения. Диана е борец от години, може би от 20 години. Тези предложения дали ще бъдат на местно ниво, към местната власт или на национално ниво. Ще има предложения за промяна на политики за всяко едно ниво. Затова и аз още сега си правя моето предложение. Хора, които взимате решения. Културата има нужда от изследвания. Културата има нужда да знаем какво сме постигнали, защо не сме го постигнали, за да върви по-добре и да бъдат по-ефективно използвани парите. Така че е необходимо все повече и повече да се отделят финансирания за изследвания, за събиране на данни, за анализ на данни. А ние, ентусиастите, както си говорихме преди малко с Диана, продължаваме каквото можем да правим на мускули. Много се радвам, че наистина сме част от този прекрасен екип. Днес ще чуете тези данни от 2 прекрасни дами. От Диана, която, както каза, познавате от много години, е борец. Но заедно с това тук е и Янина Танева. Всички познавате нея, може би, като резиденция Баба, която вече има резиденции в 30 села и продължава тази инициатива. Тя е и директор на фондация Фабрика за идеи. Така че нашия екип се оголемява и съм сигурна, че следващата година сигурно ще има и още привърженици на този ентусиазъм. Янче, се степи ли с... Как започваме? Заповядайте. Да не губим време. Здравейте. За нас е една, как да го кажа, тъжна радост да представим тенденциите, които виждаме в потреблението и участието в култура. Една инициатива, която започна малко интуитивно, малко почти на шега. Сега сме в фаза, която, имайки данни за 3 години, можем да кажем, че тенденциите са ясни, не са всичко, което сме казали до сега, не е продукт на статистическа грешка, а е продукт на политическа апатия, липса на политики, липса на финансиране, което да адресира реалните проблеми
и наистина политики базирани на данни. Аз работя на терен, Диана е изследовател и така се роди нашето дете образование правна култура. С времето, всъщност, тъй като вече трета година правим изследването, имаме право да наречем изследването индекс правна култура. Един индекс, с който измерва най-вече какви са трудностите пред участието, какви са спънките, какви са невъзможностите, от какъв характер са, така че да могат да бъдат адресирани. Това е едно изследване, което нямаше да можем да направим, както и Светлана каза, без помощта на Асоциация за развитие на София. Въобще ние сме една коалиция, която почва да се разширява, да разширява. Всичко ще кажа. Благодаря, виждам. Много благодаря на Гьоте институт, които за втора година ни подкрепят. И Alpha Research, които всъщност направиха възможно това изследване, и Българска музикална асоциация за подкрепата при организирането на събитието. Това е коалиция, ще чуете и накрая. Опита ни е всъщност, че това е една тема, която е хоризонтална, която има потенциал да преодолее геодийните различия, която има потенциал да говори за истинските проблеми с публиките, въвличането на публики, създаването на нови, по един начин, който не е, как да кажа, по-досегашния. Може да ни зададе нов наратив. Надявам се. Извинявам се за този видеоформат, аз съм виновна да се извиня предварително, защото така стана. Това е национално проучване, което е представително, 1003 човека извадка от цялата страна. Почвам по същество. Какво показва тази година изследването, освен че затвърждава тенденции, които ние наблюдаваме вече трета година, че, например, вадя някои основни момента, а Диана ще влезе в детайл. Какво е ценното в изследването, какво е безценното? Всъщност бих казала, че е това, че изследването може да ви покаже в кой регион географски, какви са географско детерминираните права на потребителите на култура, какви са как социалният статус влияе, как приходите влияят. Може да видите как пола се отразява, т.е. участието на мъжете и на жените. Може да видим възрастта, което е много, много важен критерий, по който всъщност политиките трябва да следват. Имаме няколко много важни прозрения, така да го кажем чист български, не са инсайти днес. Но 40% от населението на България не може по финансови причини да се позволи да участва, да бъде публика и да посети представление на живо. Този процент расте. Това също са някои от основните данни. 75% и това е 1%, който също расте. Не са посетили нито веднъж библиотека. 63% не са били нито веднъж на театър. 56,1% не са били на кино, но това е тенденция, където можем да кажем, че има лека позитивна промяна поне, да не звучи много морбидно. 82,7%, и това е една цифра, която се запазва през 3 години, не са били на концерт за класическа музика, опера, балет. Много важно да кажем защо изследваме точно тези класически форми. Аз като човек от независимата сцена, нали, много така също си задавам въпрос, то няма нищо интердисциплинарно, нищо иновативно, това са класическите форми. Но това и са формите, които получават най-много публично финансиране. Една от целите и експертизата на Диана тук до мен е именно публичните финанси в сферата на културата. По този начин ние виждаме, че те не достигат до българските граждани. Ние виждаме една неефективна публична политика по отношение на културата. И сега, любимия ни въпрос. Нито веднъж. Въпросът нито веднъж. Нито веднъж през... казвам, сега виждате слайд, който показва натрупани данни, къртовския труд на Диана да ги събере. Аз се борих да ги визуализирам, съжалявам, че още се уча, не съм специалист в това. Но така, изтеглихте филм, ходите на заведение с жива музика, какво е важно да отбележим тук? Както виждате, има тенденции, които през 3 години се запазват.
2024 година в тъмнозеленичкото. Това е непосещение, т.е. колкото е по-висок процента, това е процента на непосетилите библиотека. Той се увеличава. Например, процента обаче на ходилите на концерти понамалява. На събори ходят. Театъра, зависи като концерта, това ние не сме го изследвали, да. Театърът остава горе-долу в много стабилни стойности. И теглянето на филм е една много динамична територия, за която и Диана след малко ще каже повече. Но операта, балета и класическата музика определено си седят на 82% вече трета година. Само едно изречение, ако позволите. Това, което наблюдаваме в художествените дейности, е една от дейностите, вероятно прави впечатление. Това е дейността на посетихте заведение с жива музика. Това е нашия тизър към българските граждани, шега, какво въобще разпознаваме под културна дейност. Ясно е в тези 3 последователни години, в които казахме, че измерваме тенденция. Ако 22 година казваме, че това е пост-ковиден период, може да има флуктуации, може цялата аудитория да не се е престрашила и да седи у нея рационалния страх да не се събира на големи групи, то в 24-та година това въобще не стои като казус. Т.е. тенденциите се затвърждават. Това трябва да кажем. Няма никакъв ефект на COVID, измерването, което правим в последните 2 години. Но посещението на жива музика, и тук бих искала да отбележа, тъй като повече нататък в презентацията нямаме дълбочинно изследване относно тази така наречена културна дейност. Най-много младежка аудитория във възрастовата група 18-29, най-голяма честота на участие в тази така наречена културна дейност. И това ни дава яснота къде отива една от най-чувствителните групи, която ние виждаме в другите класически културни дейности 18-29 годишна възраст. Това искам да кажа като допълнение. Кога е момента за въпросите? Може би точно това динамичен формат. Да, точно това исках да ви спомена, че наистина не е необходимо да чакате всичките слайдове да приключат, а може интерактивно сега да се задават въпроси, така че и така би било по-удачно за дискусията. Да, за да връщам. Добре. И аз имам. Да, интересно ми стана. Добре, 2 въпроса. Може 70 слайда. Според IFPI България е естествено първенец в интернет пиратството. На първо място музика, на второ филми. Изтеглихте филм, ми е интересно как точно сте го залагали на база платени стриминг платформи или имате някакъв вариант да индексирате и да отчетете пиратството? Може ли да съберем 2 въпроса? Защото това има огромно значение в последствие за частно копиране и всички последващи несгоди за тази част от сектора. И финансови загуби, и загуба на работни места. Добре, бихте ли прекали да ги събираме? Моят въпрос беше към новия индекс, който заходите на заведение с жива музика, който е така вашата закачка, с други думи. Има ли някаква специфика към или подвъпрос, какво точно включва това, как се измерва, нали? Дали просто така общо е зададен въпроса или има и бих допълнила, има ли жанрово разделение, защото това също има значение. Интересно е как е формирани, как се... Беше представена историята, как сме финансирали това изследване и трябва да кажем, че това е благодарение на усилията на Гьоте институт, Фонд култура и Асоциация за развитие на София в 3 различни години. Изследването е на екзистенц минимум като финансиране и този ресурс, който имаме, отива с огромно, огромна добронамереност и финансова от страна на социологическите изследвания. За изследване, което да влезе в дълбочина по различните културни дейности, т.е. да разделим въпросите платформа, платена, като Netflix, Sky и така нататък, HBO Max,
и нелегалното тегляне през торент сайтове, това са още въпроси в допълнение. Когато говорим за посещенията на кино, например, там можем на някои от дейностите можем да прехвърлим към националната статистика, защото знаем при посещенията какво е разделението по български, европейски, американски филми. Знаем също през сценичните изкуства какво се случва. Но не за всички дейности, т.е. трябва едно мащабно изследване. Ние използваме този повод също с социологическото изследване да кажем, че запълваме една роля, важна, която следва Министерството на културата да провежда ежегодно и да провежда дълбочинни изследвания за всяка една културна дейност. Защото аз не виждам смисъла, когато на този слайд мога да кажа сумарно процента за без посещенията на заведения с жива музика. Извадили сме тази културна дейност. Както казах, това е шега, въобще какво се припознава като културна дейност. 63%, малко над 63,1% е неучастието на българските граждани в културни дейности. И това следва да бъде фундамент, от който да започне новата културна политика, за която дебатирахме онзи ден в Народното събрание. Дали успях да отговоря на въпросите? Аз не разбрах защо джаза е шега, но можем да продължим нататък. Не, че шега. Имаме концерти, които са поп-музика, поп-фолк музика също така, тя не е изключена. За съжаление, все още фигурира. Всъщност, едно от нещата, което изследва методологията на изследването прави, че позволява да видим колко често хората, които ползват какъв вид потребители са, и на участието очевидно го видяхме сега в отделен слайд, но останалите, тези, които потребяват тези 30-40%, как точно го правят? 1 до 3 пъти, 4 до 7, 8 до 12 и над 12. Както виждате, тези, които всички, дори 4 до 7, всички са в долните проценти, които са около между 5 и... Значи над 12 са обикновено около 1%. Просто интерактивността на тази презентация леко е проблематична с видеоформата, но да. Използваме разделението също, когато говорим за национална статистика, разделението от 1 до 3 пъти, от 4 до 7 пъти, 8 до 12 и над 12. Тъй като Европейската комисия, чрез Евростат и страните членки, прави изследване веднъж на 5 години, което измерва активната работна сила. Тоест, това са хората, които са на пазара на труда, формират доходи и налагаме в допълнение тези данни за това, за да имаме максимална съпоставимост с използвани тези граници на участие като измерване. Да. И така, сърцето на нашето изследване е защо не се случва, какво се случва, че не се случва, какви са причините, какви са проблемите. Има лека динамика в тези причините, може би това е така съвкупността от информация, която има най-комплексно значение, най-много изводи можем да направим по отношение на политиките. Намалява със сравнение с миналата година, всъщност скъпо е, става причина за непосещение при доста по-малко софиянци. Например, като цяло това се отразява, не само от София, но се отразява финансовия параметр, вече не има намаление. Така да кажем, повишаването, може би, на идеяното по-добре, като финансист може да каже, но на доходите се отразява. За сметка на това расте и нямам време. И това, което е много притеснително за всички от тези групи, чието доходи хем не са се увеличили, хем политики няма, има нарастване на хората, които твърдят, че нямат физически достъп до събития, т.е. транспорт. В тяхното населено място не се предлага такова нещо, наблизо не се предлага. И да се предлага, примерно, в съседния областен град, където те нямат достъп. Това е 1/4 от населението на страната, пълнолетното. Това е много висока цифра.
Това са много хора, казвайки, че нямат достъп, това са хора, които имат желание, но нямат достъп. Не са тези, които казват, че нямат време, защото те са преценили, приоритизирали се. И тук имаме едни много интересни 13,7%, които леко нарастват, предимно още по-висок процент за младата публика, за които е много важно да бъде така социално валидизирано тяхното участие в култура. Тоест да бъдат с компания, да бъдат с други хора в група, да не са сами и излиза, че дори да имат желание, ако това не е социално приемливо, ти да отидеш на опера, пък се очаква друго от теб от твоята среда, не го правиш. И едни твърди така 16%, които малко и нарастват, които просто не харесват културни събития. Мисля, че тях можем да ги приемем просто. Честно и почтено. Ето тук виждате динамичния ред за 3 години. Всичко това, което преди малко видяхме, виждаме как се развива през тези 3 години. Само секунда, че този да. Така, скъпо не мога да си го позволя, е бил много по-сериозен фактор след COVID, отколкото е в момента. Нямам свободно време, също беше миналата година доста сериозен фактор, сега малко е поналял, но това вече Диана ще ви каже, всъщност много зависи от региона, от възрастта и от доходите. Нямам доста до такива събития, виждам една задълбочаваща се тенденция на липсата на всякакви политики за транспортни ваучери, ще бъде за гостуващи представления, за колаборация между местни сцени, да речем читалищни и свободната сцена, каквото и да е, това не се случва. Не ми харесва този тип културни събития, един така сравнително стабилен, но увеличаващ се, за съжаление, сегмент. Нямам компания, също е доста стабилен. И разочарованите от събития, които повече не искат, също така ги има. Така, това може би Диана ще поканя тук да коментира как се променя. Тук само не знам да виждате отдолу, малко е замъглено. Всъщност първата тройка за София, следващото областен град, малък град, село. Виждаме как скъпо е фактор за селата. И сега нека да гледаме за 2024 година. За София това не е такъв голям фактор, както за областните градове, малките градчета и за селата. Много може да се каже по отношение на връзката на увеличение и нарастване на средните брутни възнаграждения в последните години. Това сме го коментирали последните 2 представяния, че има фактор, който все още отразява на гледна точка на динамика и различие между столицата. Много пъти казваме как не е възможно тук да няма достъп на гражданите в столицата и това да бъде фактор също така цената. И тя е фактор и в центъра на София така и е фактор не само за чувствителната група 65+. Фактор е, тъй като имаме разраз по доходи, който ще видите, този фактор се вижда и в предпоследната относително висока доходна група, която ние измерваме като средно брутно възнаграждение за страната. Това е фактор за част от културните дейности. Разбира се, в селата имаме, освен скъпо е, липсата на достъп и особено този фактор, цената като фактор, влияе за един цял статистически район на планиране северо-западния. Част от цялата северна част или северен централен район на планиране, южен централен район на планиране, там където е Пловдив. И ние много пъти казваме София, Пловдив, Варна, Бургас. Да, обаче ако извадиме самия град от околностите, както се казва, ще излезат много по-големи проблеми, които са тъждествени на малък град или малко населено място или села. И това е огромен проблем на културната ни политика, че продължава да концентрира културни дейности в отделни точки на страната, а не с план и развитие за отделни статистически райони на планиране. Ето защо тук използвам случаи от предходна дискусия, която направихме
в Гьоте институт за регионалното развитие и в онзи днешния ден в Народното събрание, дискусията за устойчиво развитие на българската култура, важен акцент е новото райониране на страната и тези дефицити и дефекти, които ги виждаме в дисбаланси между отделните статистически райони, да бъдат смекчени. Не само, че народните представители са задължени от член 20 да се осигурява балансирано развитие между отделните региони в страната, и това мисля, че следва да бъде основа. И тук и реферирам към колегите, които се занимават с културен туризъм, с туризъм, въобще от Министерството на туризма. Това е изключително важно за стратегическия ни икономически сектор. Да има балансирано насищане с културни дейности от гледна точка на привличане на резиденти и нерезиденти, както се измерват туристите в България. Една голяма задача, която ние за това казваме, непрекъснато повтаряме, този тип политики, особено за регионалното развитие, те не могат да бъдат заключени само в Министерството на културата. Те следва да бъдат направени като една мащабна стратегия за достъп до култура между различни институции. И туризма, но и образованието, което е изключително важно, регионално развитие, иновации и растеж. Ами да, в продължение на това, темата с транспорта също. Първото е София, вторите три са за областните градове и вече в малките градове и на село вижда, че проблемите с транспорта са между 30 и 45%, което е доста сериозен процент. И този много важен въпрос. При какви условия бихте посещавали повече културни събития? Какво би ви насърчило, какво би помогнало това да се промени? Парите са всъщност фактор за над 50, значи 57, това са между 56 и 57% и трите години. Тоест парите са все пак много сериозен фактор, каквото и да се случва с доходите. Повече свободно време, един динамичен фактор, който между 40 и 53% седи. Това всъщност би казал, че реферира към темата за нестандартните локации, за нетрадиционни места и локации за изкуство и култура, които могат да се съобразят с с работния ден на един човек, който, да речем, дори на две работи. Трябва да можем да мислим гъвкаво, доста иновативно, за да можем да хванем едни 42%, които няма ли време. Сега, ако приятелите ми дойдат, както казахме, това е изключително важно за по-младата аудитория особено. Тоест, това може да бъдат всякакви насърчавания, дали ще бъдат групови билети, дали формите по някакъв начин адресират общности, цели общности, каквото и да е това, като политики, като тактики дори, всъщност е основният му адресат могат и трябва да бъдат младите хора. Да, ако има нещо в моето населено място или по-наблизо, т.е. географска достъпност. Географската достъпност е другото, за което говорихме, има много начини за това, дали се създава ново съдържание, което е с артисти, локални хора, както ние правим с резиденция Баба, дали е гостуващи представления. Аз само ще кажа като човек, който е конфронтирал местната общност с плейбек театър в едно малко село в Северозапада, че това е изключително ценно и за двете страни и изобщо всички тези стереотипи, че там хората и по-възрастните не са отворени към различни форми, абсолютно не отговаря на това, което аз съм видяла поне в тези 30 села. Разбира се, има въпроси, има конфронтация, но това е целта, да си задаваме въпроси и да има междупоколенчески диалог. Организираният транспорт е все по-голяма тема за 19% вече от българите. Има много решения. Работим ние по един проект в Словения, където има мрежа от доброволчески транспорт, има подобен проблем като нашия, има, разбира се, транспортни ваучери. Общините е редно тук всъщност активно да участват. И другите са вече
неща, в които ние по-скоро не може да влияем, като не би посещавал повече и други фактори. Към какви събития бихте имали интерес, ако са достъпни и са във вашето населено място? Тук не се променя особено, единствената промяна може би от предишните години, която трябва да отбележим. Театър остава фаворит, но киното започва да го догонва. Преди имаха разлика от няколко процента. Киното определено набира скорост. Театър остава фаворит на българите. Това са над 50%, мисля 54%. Кинопрожекциите също. Третото най-желано нещо са концерти, свързани с народна музика и танци. Музикални представления на живо, т.е. концерти. Посещенията на музеи са около 29%, изложбите, галериите около 22%. И групите за самодейно творчество, след малко ще видите, ние сме на последно място, може би в Европа, по участие в самодейно творчество. Държавата създава читалищата. Към днешна дата може да се похвалим, ще видите, има хубав слайд, над 90% не участват. Но хората казват, че ако има група за самодейно творчество около тях, това е интересно за изследване, лично на мен би ми било интересно да бъде повече. Класическите концерти така не са най-предпочитани, но има едни около 18% хора, които биха посещавали. И беседите, лекциите и четенията бележат още по-голям спад от миналата година и по-миналата, като явно аз лично си го обяснявам с нашата загуба на навик за колективни, критично мислене, колективни форми на обсъждане и го намирам за притеснително. Сега това са за 3-та години, всъщност това, за което до сега говорихме. Може би интересно е наистина, че киното просто наистина набира скорост и вече се изравнява с театър като най-желана форма на събитие. Тук само да кажем, че измервания, които засичаме с националната статистика по видове филми, последната година показаха феномена Гунди, както го наричаме. Това се случва още веднъж в предходните години с Миси Лондон. Да. Въпросът е тук как ще бъде използван този ефект или феномен в културната политика, доколкото Закона за филмовата индустрия не насърчава развитие на аудиторията. Имаме квоти за показ, които спазваме в местата за кинопоказ и най-вече в мултиплексите. Но считам, че когато говорим за устойчиво развитие на културните дейности, аудиторията следва да постъпи като раздел в цялото секторно законодателство, плюс допълнително финансиране, за да може да се използва този ефект от подобни един или два филма, които сме имали последните 35 години. Това действително е факт, защото за първи път от много дълги години минахме американското кино, което сумарно, когато говорим какво кино гледат, и след малко ще видим разбивките по кино, в България съотношението е горе-долу 85 до 90% американско кино. И останалата част е европейско и българско кино. Средно за Европейския съюз съотношението е 60 към 40, 65 към 40 американско кино. С новите тарифни планове на президента Тръмп не се знае как би се променило. Само да добавя към този слайд, виждате много ясно извън театъра и киното всички други жълти чертички как намаляват. Това може би слайда, който най-добре показва как липсата на политики води до загуба на публики. И ако преди 3 години има с 4% повече хора, които са желали, или 6 или 10 да посетят музей, желаящите почват да намаляват. И това е много така стабилна тенденция, пак казвам, и пак извън нещата, за които Диана каза, всъщност си е тенденцията. Ето тук много добре се вижда при музеите. Около почти 37% биха посещавали музея, ако има по-наблизо, в момента те са 29%. Тоест, когато не подхващаме желаящите, става много трудно след това да се създаде нова публика. Така, ето, любим въпрос за 24 май.
само не пропуснахме един слайд. Този, да. Ами, това е. Да, има хора, които четат и такива, които не четат. Тези, които четат, са повече от други. Така. И следва една тенденция, която, за съжаление, леко намалява в четенето на книги, но следващия слайд искам да ви обърна внимание на него. Той е също доста... Ето. Този слайд. Предишната означава колко книги средно са прочели тези, които четат. 8-9 книги на година. Тъй като сме в съвременния продукт Canva, да доведем някои допълнителни пояснения. 43% и 60% не са прочели, български граждани, не са прочели нито една книга. От прочелите, останалата част, средно измерваме динамика на прочетен брой книги. Това в предходния слайд са около 9 книги на годишна база. Малко над 9 малко над 9 книги, малко под 9 книги в втората година и намалява с намаляваща тенденция. Не процента е книги. Да, не процента книги. През издателствата ли се засича? Не процента. Не, това е себеоценка, социологическото изследване. Аз това казвам, че ние засичаме с националната статистика там, където има, но социологическото изследване е себеоценка. Затова не може да кажем, както при структурната бизнес статистика, от която взимаме данните за икономическия принос, 100% това е така, но измерваме тенденции. И тези тенденции, аз за това започнах, че те се потвърждават. Някъде имаме флуктуация, влошаване, подобряване, но затвърждава се една трайна тенденция. И по отношение на четенето на книги, цената тук също е фактор и трябва да кажем, че да, политиката по въвеждането на диференцирана ставка на данък добавена стойност от 9% изигра ролята си. Защото и измерваме през националната статистика увеличение на закупуването на книги, т.е. няма ярка ситуация, в която казваме диференцираното ДДС го махаме от крайната цена. Но при нарастващите цени на хартия, консумативи, брутни възнаграждения, глобални конфликти, които също влияят, цената на хартията изключително много се повиши, но се запази крайната цена за потребителите. Това беше ролята на диференцираната ставка на ДДС. И има опция, въпреки че Европейската комисия не толерира нулевите ставки, дава препоръчителна бележка те да бъдат едноцифрени, но книгоиздаването с оглед на тези данни, не посещението на библиотеки на около 75%, може чрез държавна политика да поискаме или минимална с минимален процент, или нулева ставка. И това също ще бъде политика към насърчаване на четенето. Да допълня аз нещо, докато слушах Диана, че всъщност социологията в този случай за четене на книги е много по-вярна и по-точна за измерване на отношението ни към книгите, защото ние може да купуваме книги, но да не ги четем. Така че тази самооценка чрез социологията е изключително притеснителна и е много верен резултат, който трябва да ни накара да се замислим. Да, щом 3 години горе-долу се виждат подобни цифри, явно и не лъжат хората, че са въпроси. Явно това е лично. Има ли разделение на български и книги? Няма го като... Това аз обясних както с киното, с концерти и така нататък, или пък платформи. Това, за да се направи, следва да има още няколко въпроса и огромен бюджет за социологическо изследване, което за нас към настоящия момент е непостижимо. Правили сме такова изследване чрез Агенцията на Отворено общество преди повече от 10 години и когато наложиме въпросите, които са по националност на културния продукт и очаквания на гражданите или предпочитания, които измерваме, те искат да потребяват, например, българско кино,
но няма достъп до него. Години наред квотите за показ на български филми не се изпълняваха. Българските автори присъстваха като предпочитани тогава в онова изследване, но това казвам, че следва да се проведе дълбочинно с множество въпроси. Добре, отиваме на неучастието в самодейни групи. Така. Това е. 89-90, нали, леко нарастване дори. Скоро ще стигнем 100-те. Предимно в разбивката по полове жените са по-активни, там където изобщо някой участва. Редовността спада и тя. И, както виждате, всъщност има сериозен спад от 5, почти 6%, които все пак понякога са участвали. Сега са 7, редовните от 5 са 2. Така че това е един, понеже аз работя в читалища, все пак един много интересен комплекс от причинно-следствени връзки, особено за страната, защо функционират ли читалищата специално, по какъв начин, как могат да отговарят адекватно на съвременните нужди. Но дори в София, където има голямо предлагане отново, неучастието пак е голямо. Защото има тенденция с развитие на школите. Но школата пак е любителско изкуство, но е очевидно предимно ние сме изследвали от 18 нагоре. Моето подозрение и хипотеза е, че до 18 всъщност се случва много по-активно участието, а след това сме си взели културата за цял живот. И колко пъти... Да? С хората, които казват, че нямат свободно време. Не ви чувам. Айде да. Правили ли сте съпоставка с показателя за свободно време? 37%. Имам предвид между двата отговора, къде са покриващите се? Дали сте правили? Такава крос-връзка? Не, то може да се направи, то в смисъл 37%, пак остават едни 40-50%, които не има това проблем. Имате предвид по отношение на демографските фактори, като възнаграждение, например? Да. 37% когато дава този отговор, огромната част, и това е също 3-годишна тенденция, са хората с най-високи доходи. Хората, които, особено след COVID, се започна интензивен труд от тези, които са ангажирани на пазара на труда, т.е. както казах, формират и най-високите доходи. Ние имаме графа, която измерва и разделя дохода 3000+, последната графа, за да хванем хората и с най-високите доходи. Там е най-голямата липса на свободно време. Липсата на свободно време също така измерваме и през грижа за болен човек, грижа за малко дете. Това е също фактор, който играе роля за участие или неучастие. И това е най-високите доходи, също така са в една активна възрастова група, която е в диапазона 30-49. Това не са хората 50+, 55+, или пък най-ниската възрастова група, която ние целево следим заради младежкия порив, както се казва, и развитие. Аз може би избързвам, но от всички тези критерии имате ли фокус група точно по възрасти и точно тази най-критичната от 18 до 25-26 години, защото ние правихме едно изследване на публиките към Столична община и се оказа, че точно те се чувстват незасегнати от културно предлагане. Различни са критериите, но много е интересно. Това е наистина най-недокоснатата група от култура. Специално за София сме ги изследвали, а вече за провинцията и по-малко населените места смятам, че също там е страшно положението. Извинявай, можеш ли да споделиш кога е правено това изследване? Еднократно е правено, т.е. няма тенденция да се повтарят въпросите през следващата година, т.е. сега го правим. В момента с фокус група 15-29 години, като от различни училища,
смисъл, така, които са с различни профили, те наистина се чувстват абсолютно не докоснати и не засегнати от културното предлагане и не се идентифицират въобще в културните събития, които се случват. В смисъл въобще, нали, това е много така пресилено, но много малко се чувстват за себе. Има логика. До 18 са в ръцете на амбициозни родители, а до 25 рядко са икономически активни, за да имат доходи, с които да си позволят достъп до култура. Аз за това взех отношение, защото точно ми стана интересно, че те наистина до 18 години са в школи и са някакси институционално или родителски поети по някакви канализирани в тия културни събития. И този период е наистина много критичен до 25. Добре, благодаря ти. Нека и Диана сега да сподели данните. Това, което предстои да видите по някои от културните дейности, освен въпроса ходите ли, не ходите ли, разделението, което имаме 1 до 3 пъти и така нататък, възрастовите групи. И това, например, е при посещенията, отговарям направо с един от слайдовете, това е при посещението на кино и там, където ние измерваме специално тази възрастова група, 18-29, с най-малкия процент неучастие, с най-големия процент повторяемост, както и при теглянето на торенти, на легални плюс платформи. Това са дейности за младия човек в тази възрастова група, най-лесно смилаеми. Когато отворим данните на националната статистика, за да видим филмите по националност, излиза, че младият човек на възраст 18-29 години, изключвам Гунди въобще, защото това е единичен случай, младият човек гледа преди всичко американско кино. Той е станал на възраст до 18 години от телевизионния екран, където е гледал американските анимационни канали, които ги има във всеки пакет, който се предлага. Тоест, това е по друг начин формиране на ценностен модел. Имам удоволствието да съм преподавател университетски, когато водя разговори на нас студентите в НАТФИС, а със студентите ми в УНСС издавам въпроса какво кино се гледа, защото те изучават аудиовизуална политика. Те не могат да гледат европейско, те не могат да покажат 2 или 3 филма да ми изброят европейски от над 2500, които се създават ежегодно в Европа. И българските филми са много специфични и навляза една линия на нещо като кино. Може да кажем пост-кино, Русалки, Фабрика за кокошки и прочее. Но не артхаус кино, което изисква формиране на нагласи, развитие на вкус, за да можеш да гледаш българско и европейско кино. Това ни дава яснота тази възрастова група и ако трябва да преминем нататък по възрастовите групи, навсякъде ще виждате, само да вършим едно изречение, извинявайте, отразяваме тези две групи, за да стане ясно 18-29 и над 65 годишна възраст. Защото неучастието при тях е огромен двуцифрен процент, с много голямо свободно време, формиран вкус, десетилетия назад, при различни системи трябва да кажем, но липса на доходи. И хората над 65 години не следва да бъдат изключвани, защото ние повече мислим сега и даваме препоръки за възрастовата група 18-29. Аз в тази връзка исках да попитам, докато сме на тази възрастова група, може и да сте изследвали или какво мислите за тази инициатива, където вече няколко общини въведоха, примерно културния чек за младите хора. Имате ли такива изследвания? Остава ли нещо устойчиво или просто еднократен акт, който няма особени последствия след това? И въобще като публична политика, дали е добре да се развива на повече места? Не само, че изследваме нашата основна препоръка, която 3 години я разпространяваме чрез медии или в публично пространство, но по-нататъка са нашите препоръки, създаването на културен паспорт от 6 до 26 годишна възраст. Културен паспорт какво означава? По 100 лева на годишна база за участие в културни дейности, но не американски филм, използвайки тук последната извадка, не посещение на заведение с жива музика или поп-фолк концерт, културни дейности.
Тази извадка, която е от 6 до 26 годишна възраст, около 1 милион и 300 хиляди. Това са всички деца, ученици от всички форми на образованието, студенти и младежи. Най-голямата инвестиция, която държавата може да направи, най-лесният ход, който българската култура може да предприеме, за да се увеличи бюджета за култура. Много трудно моето съсловие на финансисти при извадка, която е 1 милион и 300 хиляди, при липсата на достъп на гражданите, защото ние знаем какво означава разхода на публични финанси, без да достигат под формата на услуга, дали е публично благо или смесено благо до български граждани, това много лесно може да бъде въведено. Въпросът е, че и тук не знам към кого да реферирам, защото винаги се случва така, че Министерството на културата не посещава представянето на социологическото изследване, защото ще трябва да започне из основи нови политики, различни от тези, които провежда в момента. Без да има шапка тази инициатива, дали от Министерството на културата или друга институция, затова онзи ден отидахме в парламента, не в Министерството на културата, в парламента. Тази шапка трябва да дойде от някъде, защото ние като граждани не може да казваме на Министерството на финансите, въведи сега тези културни паспорти. Това е практика в редица държави с огромен успех. Даже на слайд с държавите, където... Аз също искам да добавя нещо и да ви благодаря, че подхващате културния паспорт, защото си спомням преди 2 години, 2023, когато асоциацията координираше и създаваше стратегията за култура на София до 2033 година. Тогава пак направихме една такава дискусия в този формат в София Лаб и все още работихме по документа, разработвахме стратегията. Беше предложена тази идея и тогава решихме, че София като столица на държавата е нормално да включим в стратегията тази инициатива, макар че тя, разбира се, зависи от партньорството между различни институции, но София да започне като столица на държавата, да направи първата крачка, да покаже пилотно, че това нещо може да се случи. Така че тази инициатива е включена в стратегията на София. За съжаление, от тогава до сега, освен политически битки, избори и така нататък, това не се е случило. Но да, надяваме се един път да има подкрепа, достатъчно сериозна подкрепа на хора от културния сектор, това нещо да има натиск срещу институциите, това да се случи, защото наистина е много сериозно решение на някои проблеми. Аз по-скоро ще посоча, съвсем набързо ще минем през културните дейности и демографския разрез. И започнахме с кино, но от възрастовите групи да покажем какво се случва с участие или неучастие. Казахме вече по повод на феномена Гунди. Това, което се случи, се отразява в някаква степен. 23-24 имаме намаляване на неучастието по тази културна дейност в сравнение с началото на периода 22 година. Това, което можем да кажем по отношение на София, защото е важно, когато сме успели да придобием титулата Творчески град на киното на ЮНЕСКО и имаме стратегия целево разработена, какво се случва по отношение на изпълнение на политиките. И това е също един голям тест, който правим. И намалява неучастието на софиянци по отношение на посещенията на кино. И както се вижда, това са от началото на периода повече от 18%, което е драстичен спад спрямо останали дейности, които ние измерваме в рамките на столицата. Нараства, разбира се, и посещението от 1 до 3 пъти, до над 43%. Нараства в тази връзка и една графа, която много често не дава съществено изменение 4 до 7 пъти. Защото, и казвам в самото начало, измерваме от 1 до 3 пъти, за да видим, или тези категории, които сме ги направили, за да видим честотата на участие. И в икономика на културата това се нарича рационално пристрастена аудитория. Тоест,
много често дохода не реферира върху нагласата ти да отидеш. Колкото и да струват билета, можеш да си го позволиш, защото имаш нужда, имаш потребност да участваш в културни дейности. През тези всичките категории измерваме рационално пристрастената аудитория, която повече от веднъж или по-скоро инцидентно е отишла в рамките на културно събитие. По образователен статус няма да се спирам на повечето от дейностите, но тук използвам случая да кажа, да, висшистите са рационално пристрастената аудитория и се вижда голямата динамика и разлика в неучастието в културни дейности. Това може да го видите като съотношение във всички културни дейности, когато направим разделение висше, средно, основно и по-ниско. Грамотността и образованието е фактор. Това не е феномен само в България и тази извадка не е валидна само за България. Образованието е фактор и висшистите са рационално пристрастената аудитория в рамките на културните дейности в европейски и глобален мащаб. Разделението, което правиме по доходни групи е под 500 лева, за групата особено 65+, от 501 до 800, от 801 до 1000, 1001 до 2000, над 2000 лева. Нито веднъж посещението на кино може да видите драстичния спад от гледна точка на доходните групи, които, разбира се, за най-високата доходна група, това е малко над 1/4 неучастие. И респективно при цена на билет, която ние отразяваме в поредица от изследвания в филмовия сектор, едно семейство, за да отиде 4-членно с 2 деца, 2 родители, да отиде в мола, на кино, това е сериозен ресурс. Не всеки може да си го позволи, затова реферирам към първоначалната част от представяне на изследването. 40% считат, че цената е фактор. И няма логика единствената културна дейност, която не е освободена или с диференциран данък добавена стойност, това е показа на филми. Ние сме едва някои държави, но не в Европейския съюз, а в по-широкото разширение на Съвета на Европа, които нямаме диференцирана или нулева ставка за входните билети за кино. Това би снижило цената, една от мерките. Другото е разделението българско-американско кино. Това, за съжаление, обаче не влиза в приоритетите дълги години по отношение на филмовата индустрия. И разбира се, пилотния модел, който също години предъвкваме и сме предлагали на различни политически кабинети 100 читалища пилотно, да въведат алтернативна артхаус киномрежа, която да прожектира филми, не разбира се с качеството като в мола или многозалното кино, но осигуряваща достъп в чувствителни райони. И още една препоръка ще видите по-нататък, това е мобилното кино. Един тир, който се разтваря и се превръща в мини-зала. И той може да бъде използван както за населените места около София, защото столица, но ние също имаме села. Може да бъде използван за северо-западна България или там, където въобще с десетилетия не е имало прожекция на кино, например. И другото разделение, което ще видите във всички културни дейности, това е по все още действащото статистическо райониране, по статистически райони на планиране и динамиката, която имаме по линия на неучастие и участие в отделните статистически райони на планиране. Можем да вземем тук вече и да засечем броя, например, на киносалоните, извадка, която прави националната статистика ежегодно и в интерес на истината новите данни за 2024 година излизат за 24 май ежегодно от националната статистика, така че съвсем скоро ще можем да съпоставим и данните с динамиката на броя на киносалоните, броя прожекции по статистически райони на планиране. Разбира се, вижда се югозападния район, който неправилно София присъства в него и новото райониране изправя тази несправедливост, защото югозападния район без София има характеристиките на северо-западния район. Такива проблеми имаме по отношение на културното участие.
Дори Перник, който ние го имаме като сателитен квартал или сателитен град на София. По отношение на торенти или интернет платформи, нещо, моля? Имам извинявай. Един въпрос като начало. Казахте, че сте презентирали вашите концепции на министерствата. Какво отзивчино сте получавали от тях? И работите ли с НПО организации? Партнирате ли с европейски организации, НПО организации, които да промотират вашата дейност и да се направят промени по тези параметри? Юлиан Тасев се казва Международна фондация за развитие и свобода. Да, благодаря ви за въпроса. Също списвам профил на културна политика на Република България. До този момент, последните повече от 15-16 години, с моята колега от Обсерваторията по икономика на културата, по-настоящем от около месец с Яна Генова, която беше доскоро заместник кмет на Столична община. На всички международни дискусии говорим за проблеми, предложения, те не са само единствено за България. Член съм на комитет, който е Европейска мрежа експертна за култура се нарича, която има задачата да консултира Европейската комисия по всички документи. Всички тези неща се говорят, представят, плюс по линия на ЮНЕСКО и творческия град на киното, тези неща се дебатират широко в международните срещи. На Министерството на културата по отношение на киното мога да кажа, че сме създали между УНСС и НАТФИС форум, филмофорум за устойчиво развитие на филмовата индустрия, години наред, двете национални институции на ФЦ, Филмотеката, плюс всички граждански творчески организации, гилдии в киното. Чуваемост няма. Няма приемане на препоръки толкова лесно от страна на Министерството на културата. Аз това казах, че днес те не са тук, защото с тези данни, нарушавайки конституционните права на българските граждани, които са записани в член 20, член 23 и член 54, те следва на момента, на мига, да променят из основи културната политика. И много по-лесно е по инерция да продължиш и да се правиш, че тези данни не съществуват. Тези данни, откакто ги представяме, минахме през 4 или 5 правителства. Еднотипно отношението. Само за това изследване. Да не говорим за други, в това число икономически принос, например, същата ситуация. По отношение на... Успях ли да отговоря на въпроса? Да, благодаря. Каквото е могло да се измисли е направено, за да се представят в това число и участие в Народното събрание на поредица от кръгли маси в последните години, за да се каже директно пред политиците какво се случва, каква е реалността в културата. Искаш да кажеш? Накрая сме оставили място да помислим как заедно да действаме, защото явно опираме в едни такива ригидни системи, така да го кажем меко. И се надявам всъщност това, което ще стане дума, но всъщност приканя да помислим за една коалиция доста до култура и да видим как може да действаме заедно, извън традиционните досега пробвани методи. По отношение на платформите и торентите, тук само ще използвам случая да кажа с най-голяма честота в последната група, каквато не можем да видим по отношение на останалите културни дейности, над 12 пъти. Когато говорим също така за зрителската аудитория, особено за аудиовизуален продукт, трябва да кажем, че в рамките на нашите изследвания взимаме данните от националната телевизия. Много често политиците казват, ние не гледаме, т.е. българските граждани не гледат българско кино. Но тази културна индустрия има множество дистрибуционни канали. И събираме информация за всеки един дистрибуционен канал. Посещенията на кино, да, дават ни яснота през този традиционен дистрибуционен канал, който се измерва или се поставя киното с театъра, например, лимитирана зала и брой места. Платформите ни дават друга информация от една точка на честота на гледане, а Българска национална телевизия, която е основно екрана на българското кино, игрално, документално, анимационно, ни дава представата, че имаме гледания по отношение на игрално, документално, анимационно българско кино, повече от 35 до 40 милиона гледания на годишна база.
Така че това е един сериозен аргумент, когато ние казваме, не е вярно това, че не се гледа българско кино, гледа се, но има отношение към цената, към достъпността и важността, разбира се, на обществената медия да е прозорец, както се казва, на тази културна индустрия. По отношение на възрастовите групи, разбира се, дохода по отношение на платените платформи се отразява в чувствителните групи над 65 години и неучастие, или пък информационна и комуникационна грамотност също така в това число. По отношение на София, голям град или областните градове, друг град, села, разбира се, динамиката на гледането на платформи или изтеглянето на интернет в най-голяма степен може да видим в областните градове и разбира се в София, както и честотата. Тук трябва да кажем, че честотата над 12 пъти в София спада от гледна точка на този пост-ковид период. Също така това го наблюдаваме като една тенденция. По отношение на образователният фактор, казах, няма да се спирам, тази тенденция я има по отношение на всички културни дейности и по отношение на доходните групи. Запазва се тази тенденция по отношение на това цената фактор ли е за участие или не участие, особено когато говорим за платени платформи. Една част от препоръките ни са свързани с, както казахме, младежката аудитория, но друга част от препоръките с възрастните хора, които са, трябва да кажем, приоритетно направление на Европейската комисия. Европейската комисия и страните членки се обединяват около това, че не могат да бъдат маргинализирани части от населението по възрастов принцип, социален принцип, икономически. И това е много важно да се разбере като аргументация от гледна точка на създаване на аудитория или приемането на мерки. По отношение на статистическите райони на планиране също забелязваме тази динамика и разделяме не просто северо-западен район, а северна България. И това е един много важен акцент, който искам да направим в социологическото изследване, че говорим за проблеми по отношение на достъпа и културното участие за цялата северна част на страната. Посещенията на театър, въпреки огромния брой културни институти и държавни, и общински, и частни в това число на независими пространства, участието на българските граждани в театрално изкуство и посещенията са с висок процент на участие, над 63%. Това е в началото, Янина каза за насочването на публичните финанси, това са над 230 милиона насочени от държавната мрежа, от общинските театри, независими компании театрални. Това ни дава яснота, изпълняват ли си ролята публичните финанси, достигат ли до всеки български гражданин обратно като публично или смесено благо. Или някъде липсва конкретна политика по отношение, например, при създаването на един фонд мобилност. Театралното представление да отиде и да се играе в случай, че няма сложна постановъчност на място, което може да бъде пригодено, това са читалищата в най-голяма степен, или въвеждането на транспортни ваучери за достигане до областен център, в който има театър. По отношение на възрастовите групи, тук само ще отбележа първата възрастова група, която е над средното, което ние измерваме като неучастие. И това е около 71% от хората 18-29 годишна възраст не посещават театрално изкуство. Според мен първа задача, когато говорим за промяна в методиката, промяна на модел на финансиране, младата аудитория, тази възрастова група следва да остане като фокус в новата методика, създаване и развитие на аудиторията, ако се налага с допълнително финансиране, защото утре тази група ще бъде активната, в по-горните групи, активната на пазара на труда. И хората над 65 годишна възраст. Имахме тук на представяне миналата година, мисля, че беше от пенсионерски клуб Надежда, ако не се лъжа,
и заявката, която ние чухме, искаме да участваме в културни дейности, но столичните институции, за съжаление, не предвиждат диференцирана цена на билета. Не ни искат като аудитория, защото има достатъчно високи доходни групи в София, салона може да се запълни. Тук се поставя, разбира се, въпроса, когато имаме публично финансиране. Публично финансиране за кого отива? За най-високите доходни групи или следва да отива за всички възрастови групи и всички доходни групи през диференцирана цена на билет. И това е една голяма несправедливост, която цитираме всяка година и всяка година наблюдаваме липсата на яснота за това, че всички доходни групи следва да бъдат допускани. И особено това важи за Народен театър, който има промоции, които се правят покрай 24 май и в момента е така, но направи една ценова политика и особено когато се въвежда единни цени, единни за целият салон, например, които изключват автоматично голяма част от възрастови групи, голяма част от доходни групи. Да, просто и за много често, когато виждаме данните, наистина много са подобни за младите и за възрастните, смисъл наистина се вижда как неучастието от двете страни е много голямо. Само за наистина за неучастието на младите, това, за доходите исках само да добавя нещо. Има всъщност прекрасни микрополитики, които се водят от конкретни институти, не бива да говорим, наистина няма централна визия и политика, но има все пак. Просто да напомня, че има прекрасни пионери в различни интердисциплинарни, иновативни формати и просто го напомням, за да светне, защото иначе така. Нали, за това, като говорим за достъпност, имаме предвид от концертите за бебета и как да майки и малки деца да бъдат въвлечени до това пенсионерски клубове да има квота за тях, нали, в Народния театър. Не само и в традиционните институции има такива. Българско национално радио, например, и техните музикални състави. Да. Искам да ви благодаря за да ви поздравя за това, че правите тези великолепни усилия и да върна малко разговора към това, че може би ние също от Интеркултура няколко пъти правихме проучвания, както в национален мащаб, така и по-фокусирани с фокус групи в различни градове и това, което много ясно излезне в изследванията ни, отново свързани времеви перспективи, включително играещия човек, е, че младите хора под 18 години, разбира се, те са трудно достижими, но те в действителност имат огромен интерес към българска култура, към дейности, които са всякакви изкуства, включително и четене. И най-интересно беше, че те виждат липса на достъп и под формата на липса на информация, защото не са комерциално представените неща. Също дигиталната култура не само в аудиторията, но и в създателите и финансирането на този вид умения, които подпомагат достъпа на младата публика до създаваното, включително в близо до тях, от техни връстници, съдържание. И в настоящия проект, който вече почти приключва, това, което беше много интересно за нас, беше едно от българските пилотни предложения на Арта Урбана, фокусирано върху младата аудитория за кино. Те разработиха хибридна платформа, с която да предоставят достъп на деца извън София, но включително и в Софийска област, които нямат достъп до кино, и достъп до информация за европейско кино. Това, което те видяха само от това, промяната за 2 години, е, че киноклубовете и децата, които работят със своите учители и доброволци, показват техния интерес към злободневни теми и към кино, което изглежда почти непродаваемо европейско кино. Кино на тема какво е това да те преследват в училище, какво означава екологична катастрофа. Или неща, които ние се представяме, че никой не би искал да дебатира, но за тях интереса идва особено от това, че те могат дори да се срещнат през тази платформа със създателите.
Тоест и формата, как е предлагането, но също и културата, как да го предложим. И естествено, че предлагането определя търсеното в поколенията. Благодаря. По отношение на липсата на информация, многократно има един неизползван инструмент, който ние непрекъснато предлагаме в различни формати. Информационната асиметрия може да се тушира през обществените медии до много голяма степен. И това не се случва, защото ежегодно в ЗЗРК, в Закон за закрила и развитие на културата, е предвидено да има споразумение между генералните директори и министъра на културата. Такова споразумение няма идея. Дълги години това не се случва, за да могат да бъдат създавани или специализирани предавания, каквото да кажем култура БГ, но не от 11 часа. Това беше целенасочено действие, както всички знаем. Да бъде промотирана, както се казва, или представени културни събития на основата на това партньорство и споразумение, които да достигат до широката аудитория. Информационната асиметрия също е огромен проблем, който е свързан с това, че да, създаваме дори в София събития, обаче нямаме представа, че те съществуват. И това са мерки, които не изискват, например, както на дискусията в Народното събрание ни се каза, няма пари. Това не е провеждана културна политика, по-скоро всичко, което е свързано с действия междуинституционални, може да помогне насърчаването на достъп. Имаше въпроси още? По отношение на... Да. Искам да допълня, всъщност бяхте покани на вашето мероприятие и съм благодарен за това нещо и много ми е информативно и полезно да присъствам. Относно колаборацията между държавата и, понеже с Министерството самия говорим, аз съм отворен за бъдещи дискусии, може би след срещата. Мисълта ми е, че присъствах на други мероприятия, когато имаха членове от кабинета, презентираха награди. И те казаха в някои, може би интересно ми беше да чуя, че държавата не помага, може да не помага, но не пречи. Значи тази концепция, не знам как се възприема в културния сектор, нали, но трябва да се търсят иновативни подходи, които да имат резултат, за да се промотират тези проекти. Какво мислите на въпроса? Това може би се отнася, не знам за кой сектор говорите, когато има... Инвеститорски. Това ще да кажа, когато има пазарен сектор, да, по-добре държавата да не се намесва. Но ние имаме чувствителен квазипазар, т.е. имитация на пазара, държавата е основен инвеститор в огромна част от дейностите. За да се тушира така нареченото създаване на непълен пазар, някои дейности да изчезнат, защото държавата не ги дотира, или групи от аудиторията, както ние измерваме, държавата следва да помага. Липсата на помощ от страна на държавата, това означава, че пречи или по-скоро помага на културата да изчезне в цели райони на страната, както се вижда в рамките на цели стилове, дори може да кажем, или жанрове в отделни изкуства. И това е огромен проблем. А да, пазарния сектор, по-добре държавата да стои като с регулаторна роля. Но ние сме не пазарен сектор в огромната част на изкуствата, културното наследство, читалищната мрежа, разбира се. И имаме пропазарен сектор, който е основно културни и творчески индустрии, то не всички културни индустрии. И там държавата по-скоро трябва да има и трябва да съществува смесено финансиране. Така че това не важи при нас. Съгласен съм. И като каза Диана, държавата или там институциите да помагат, да, това е така, но ако може да помагат и малко по-системно, не хаотично, защото сме се нагледали на политики, които започват едната година, приключват, след това се отива в другата посока. Така парите никога не стигат, но може би пари има достатъчно, само че те не са помислени някакси по-ефективно да върват за постигане на някакъв крайен резултат.
Съвсем още две дейности показвам, които са интересни и те се различават една от друга. Това е историческото наследство и забележителности и фестивали и събори. По отношение на достъпа и на участието. Позволявам се тук да кажа пак към мрежата за сценични изкуства, защото тя беше фокус и онзи ден на големия дебат в Народното събрание. Да, имаме огромен брой институти, огромно финансиране и много често колеги в това число от сектора, защото има непропорционално разпределение на публичните финанси между изкуства. Но когато говорим за достъпа и предпочитанията, театъра и киното излизат като предпочитание, т.е. отдолу нагоре, не отгоре надолу като правителствена политика. Имаме отдолу нагоре желание за участие в конкретни културни дейности, т.е. държавата следва да положи усилия за фонд мобилност, ли ще го наречем, или транспортни ваучери, да осигури там, където в отделните статистически райони на страната виждаме над 70, над 80% нито веднъж участие в рамките на театралното изкуство. Тоест, идеята е, че държавата трябва да продължава да стимулира там, където има голям интерес, така ли? Където има голям интерес и желание на българските граждани като предпочитания и нагласи. А не обратното. Не е ли държавната задача да възпитава тази публика? Естествено, че като не знаят кой е Шостакович и като не са го чували, няма как да имат интерес към него. Затова ние представихме общите въпроси в началото, защото измерваме нагласите. Какво е предпочитанието? Какво гражданите искат в какво искат да участват? Ама гражданите са... Само едно изречение, ако позволиш. От една страна това е театралното изкуство, което го няма в дори всяко населено място. И това е сложно за възприятие изкуство. От другата страна, когато говорим за предпочитания, излиза класическия концерт, опера и прочее, което няма във всяко населено място. Те са много по-малко като институти. Давам аргументация за това и реферирам към това, че всички съсловия извън театрално и музикално сценичното гледат едни 200 милиона и казват: стига вече с този театър. А това е сложно изкуство за финансиране, което изисква, особено музикално сценично изкуство, което изисква увеличение на публичните финанси. Или още една крачка назад. Образование. И образование, и надграждане на методика и прочее, и прочее. Yeah. Когато ни отговарят по отношение на музеи или изложби, разбира се, че фактор, който е определящ и той е валиден за публичното финансиране, са временните изложби. Това е двигателя, който привлича едно дете или един граждан, който вече е бил в Квадрат 500, например, или в Националната галерия, тук в старата част. Видяли сме колекцията, видяли сме всичките възможни етажи. Това, което ни привлича, какво ще бъде временната изложба. Да. Това следва да бъде целенасочена политика на държавата с увеличаващо се финансиране. Има един трик, който чисто финансов, Министерството на финансите го позволява създаването на национални програми, които не могат да бъдат със снижаващо се финансиране. Ние така предлагаме за достъп до култура, но такива национални програми могат да бъдат създавани по отделните изкуства. И това, с което и с фестивалите ще завършим представянето на данните и вие ще имате на разположение по всички дейности, по всички възможни разрези, но трябва да направим еднодневен семинар за цялото социологическо изследване по всички възможни разрези. Това е посещението на историческа забележителност, което е свързано с много интересна друга извадка, която може да се проследи от сателитния баланс на туризма. И това са сателитните разходи, които един турист прави, когато отива в друго населено място, посещава, например, тук от Гьоте институт се вдигаме в Велико Търново на Царевец, освен цената на билета. Ние правим сателитни разходи, свързани с транспорт, с нощувки, питейни заведения и така нататък. И това е всъщност двигателя на културния туризъм. Най-малък процент, заедно с нашата шега, която използваме за посещение на
на заведения с жива музика най-малкият процент на участие. Расте в последните години около 42,5%, но остава трайно под 50% на участие, говорим 63%, че е общо на участието в рамките на всички културни дейности. Разбира се, запазва се демографията и при тази културна дейност. Това, което искам да покажа, е фестивал и събор, защото те са най-достъпни, особено във втората част. Събор, когато говорим за малките населени места и за селата, около 50% е неучастието. И тук можем да маркираме една скоба дебела, която да отворим. Голяма част от, особено събори, голяма част от фестивали в малки населени места имат вход свободен. И въпреки това регистрираме неучастие. Ами да, като е фестивал на лютеницата или на... Само на местни жители на участие или да. пътуване до друго населено място за участие? Неучастие в фестивал или събор. Това е с процент. Без значение дали сме локализирани в село, малко населено място или в столицата. И тук, ако кажем за селата, че да, има събори, любителско творчество, както се казва, но те пък са свръхпосетени в някои от районите. По отношение на София имаме множество фестивали във всички форми на изкуство. Допустими цени на билети, даже някои са сход свободно. И това също за нас е интересно наблюдение, защото този ден една от големите дискусии в Народното събрание беше за целевото финансиране на фестивалите. Следва ли да влезе компонента, която да е фестивалите с алтернативен дистрибуционен канал за всички културни дейности? Следва ли да влезе компонента достъп до култура? И разширяване, привличане на нова аудитория спрямо общи брой на аудиторията. Това са интересни казуси, които биха могли да насърчат по-голямото участие в фестивали и събори. И тук си позволявам да отразя също, защото е интересно по възрастови групи, когато говорим, има по-голям брой неучастие на младата аудитория, която обикновено, особено по отношение на фестивалите, следва да бъде, както се казва, фокус груп. Особено за филмови фестивали, музикални фестивали. Най-голям процент на участие имаме в групата 30-49 годишна възраст и респективно най-голям процент на участие. По отношение на София, това, което също е интересно да отбележим, защото достъпа до култура е, както Светла каза, е приоритет за Столична община, но измерваме нарастване на неучастието в рамките на столичните фестивали. И това е изключително интересен казус, който да очертаем и респективно намаляване на неучастието в селата, там където са съборите, намаляване на неучастието в областните градове. Идва момента в София, в който ние казваме 80% от добавената стойност, т.е. чисти икономически принос е тук, голямата част от културните дейности са тук, имаме свръхпредлагане и много по-малко търсене. Този момент идва за някои от културните дейности в Столична община. Мисля да приключим с тази... Тук може да бъдеш другата презентация? Да. А имате ли демографски анализ за икономически активната част на населението в страната, примерно 18-60, за образованието? Това казах, че националната статистика прави веднъж на 5 години за активната работна сила, но не ежегодно. Това е веднъж на 5 години за целия Евросъюз. С последните данни, които съм виждала, София е единствения град с 50+% висшисти. Страната процентите са около 20. Говориш като демография, правим и механичен отлив, измерваме, защото пак ако се върнем на част от културните дейности, публично субсидирани. Какъв компонент имаме, който се измерва? Следва да имаме непрекъснато увеличаваща се аудитория и това се налага дори в областните градове, където имаме непрекъсваема тенденция дългогодишна на механичен отлив.
как културната политика отчита механичния отлив на населението и механичното преместване от по-малък към по-голям град. Това е изпаднало от културната политика като задача за наблюдение. А иначе икономически активната сила ни дава много близки до тези резултати, вече измерени през много по-голяма извадка и ние сме направили дублаж, както се казва, на групите. Аз това уточних в началото. Аз просто извадих вчера последно такава една графика, която да ни постави в контекст. Тук неучастието явно са го изверили на около 80%. Ние го измеряме към 70% и нещо, така че зависи малко от методологията. Но ние заедно с Румъния, виждате, нали, другите, които са ясно, това е Скандинавието, нали, но имаме до 80% участие в културни дейности. Излезе един доклад на Европейската комисия миналата година, който показа прекрасно връзката между участието, високото участие в културни дейности и гражданското участие и качеството на демокрацията. Така че това е много нещо, което с удоволствие бих следвала някога, ако имам пари. И сега това пък също нали, друга тема за достъпа, нали, хората с увреждания, как те участват. При нас, както очевидно хората без увреждания не участват, но за хората с увреждания това е вече почти невъзможно, 6%, което е на фона на всички останали. Нали, как правиш дизайна на едно събитие, дизайн като програма, като умисъл, как ще бъде потребено, как ще бъде възприето. Всъщност ние не включваме нито младите, нито възрастните, какво да кажем за други групи. Горе-долу, мисля, че с това стигаме всъщност до нашите препоръки. От време на време съм сложил малко снимки от нашата борба в малките населени места. Тук, примерно, изложба на съвременни артисти в едно читалище, изложба за слушане. Хората бяха супер щастливи да могат да видят тази изложба. И стигаме всъщност до препоръките ни, само да мисля следващия слайд. Ето ги. Да. Може би все пак, ако има някакви въпроси или мнения, преди да преминем към препоръките. Да. Добре. Ние представяме ежегодно едни и същи препоръки, защото няма яснота в националните институции, че нещо следва да се промени, така че съвсем накратко ще минем през тези препоръки, стъпвайки, отново казвам, на българската конституция, която задължава предприемането на мерки по отношение на равния достъп. И тук трябва да кажем, че гражданските права на българските граждани са неотменими. Така че Министерството на културата да бъде така любезно да не отменя основни права на българските граждани, а да облече всички тези не особено добри тенденции, които видяхме на 3-годишна база в конкретни политики и инструменти. Един от тези инструменти, разбира се, нарастването на публичните финанси за сектор култура и за група култура, които да достигнат средноевропейските нива по отношение на страните членки от Централна и Източна Европа, които се различават драстично от български контекст. Така пленувани 1% от брутен вътрешен продукт и стъпвайки, отново напомняме, особено пък актуално за тази следващата година, България празнува 70 години членство и отбелязваме 70 години членство в ЮНЕСКО. Подписваме декларациите за това, че културата следва да бъде обществено благо, така както е направено през 2022 година на Мондия Култ. Професор Минеков подписа декларацията. В голямата си част тя съдържа секция, която се нарича културни права. Т.е. да не бъдат изключвани гражданите от участие в културни дейности. За София това е манифеста от Брага, който задължава Столична община достъпа до култура, като творчески град на киното на ЮНЕСКО, изпълняващ глобални цели за устойчиво развитие.
и програма 2030 на Организацията на Обединените нации, достъпът до култура да бъде важна точка и задача. И разбира се, резолюцията на съвета на Европейския съвет относно работния план на Европейския съюз за културата за период 23-26 година. Съмнявам се, че колегите от Министерството на културата все още са успели да го прочетат, но той съдържа в себе си много важния компонент социално измерение. И социалното измерение, както казах, тенденция има в европейските държави. По отношение на неучастие на европейските граждани в различни държави в културни дейности, но всичките мерки, които ние предлагаме, те са тествани от преди години, дълги години в различни европейски държави и отвъд, и стъпват на една пост-ковидна ситуация, в която не цялата аудитория се върна в участие в културни дейности. Имаме икономически и социални проблеми и за това е важна задача, както е вписано в работния план за култура, именно социалното измерение, което съдържа този документ. Задачата, която ние си поставяме също в препоръките, които отправяме към Министерства на финанси, на култура, Сдружение на общини, други партньори и организации, така наречената национална програма Достъп до култура. Защо тя е важна? Да обясним пак, защото аз лично считам като финансист, че Министерството на финансите, четейки тези данни, ние ще ги изпратим на Министерството на финансите с абсолютна сигурност. Четейки тези данни, следва да попита какво достига до аудиторията, до българските граждани. Логиката на публичните финанси е да се върнат под формата на услуга, както казах, смесено или публично благо, т.е. дотирано към гражданите. Няма друга логика на разходване на публични финанси и дотиране на дейности. Така че ние предлагаме създаването на партньорство, разбира се, Сдружението на общините тук е основна целева организация, както на областно ниво, така и на общинско ниво. По отношение на вече казаното предложение за културните паспорти, това мисля, че е най-голямата задача и, както казах, най-голямата битка за увеличение на финансирането може да се случи в българската култура през въвеждането на културни паспорти. Още една програма, която може да дадем като пример с остатъчни функции, тъй като не беше разписана добре, това е програмата Заедно в спорта и изкуствата и трикратно намаление на средствата по тази програма в рамките на последните години заради неизползването на ресурса. Няма нужда образователната система от тази програма. Така се оказа. И логиката да въведем на нейно място, след като държавата успя да даде в първата година 100 милиона, значи е постижимо на годишна база да отдели 30 в повече и да покрие още по-широка целева група от около 1 милион и 300 хиляди деца и младежи и студенти. Това е конкретно предложението с 100 лева на годишна база, както казах, и да не се прави разлика между създателя на културния продукт, т.е. това да не е априори задача единствено и само на публичните институции, но тук да бъдат равнопоставени, както е в текстовете на ЗЗРК, всички организации са равнопоставени, т.е. включването на държавни, общински, частни, неправителствени институции и организации. Диференцираната ценова политика също считам, че следва да бъде наложена, както се казва, методологически към всички културни институции, на първо място, които продължават да имат единни цени. Много от тях имат диференцирана ценова политика за пенсионери, за деца, но тук следва да има един анализ достатъчно диференцирана ли, че да покрие социалните групи. И това, което се оказа в столицата, не е. И това е кратките препоръки, които са свързани с читалищната мрежа. Да, читалищната мрежа е най-децентрализираната така след училищата и всъщност има най-голям потенциал да достигне до някои от тези групи, особено по отношение на малките населени места. Просто е, че там много липсва визия, пак така има
от всякакъв вид трудности, но всъщност виждаме доста добре работещи мрежи неформални читалища, които успяват да разбият така това статукво и ние се опитваме и се надявам през една така бъдеща програма всъщност да можем да мейнстримизираме и затова поздравявам между другото и Българска музикална асоциация с тяхното приложение, което направих с сцените, защото ние пък много искаме да свързваме съвременни артисти от всякакъв вид с читалища, където има сцени, които са добре поддържани и запазни, те трябва да се доремонтират, но не са в супер окаяно състояние, т.е. трябва за конкретни неща да се дооборудват, но имат от България има около 3000 читалища, 1600 от тях са активни, от тези 1600-500 са адекватни. Нека да се концентрираме върху тези 500 читалища и да видим всъщност дали е възможно през пилотна програма за достъп да се изгради, да се отговори на поне нуждите, които са свързани с достъп в малките населени места. Да, нещо да продължаваме. Така. Много читалища. Така. Да, нуждата от културна медиация, където вече се скъса връзката е много важна. Връзката между образованието и културата, вие споменате. Според нас това е ролята на културен медиатор. Ние сме предложили в Брюксел, дори в така наречения селски пакт и беше приета като част от политиките за развитие на селските региони. Културната медиация е нещо, което ние не го виждаме, няма го в образованието, висшите учебни училища по изкуствата, като надвис, художествената академия, музикалната, няма пространство много за културна медиация. Вярваме, че това е изключително важно, тъй като почваме да губим публики без хора, които могат да са медиатор на съдържание и да работят с местни общности. В един бъдещ момент това биха могли да бъдат хората в читалищата, но все още не са. Няма как да очакваме да работят такива модели. Ето Диана може да каже за мобилното кино. Това е просто като илюстрация да си представите какво е мобилното кино. Ние много пъти сме го показвали. Това е голяма задача, особено за София, град на киното, да достигне до селата, както казах. Това представлява един по-голям тир, който имаме в разгърнато състояние. Става една малка кинозала, която би имала социална цена на билета, на крайната цена, би имала тази мобилна зала, както я наричаме, или мобилно кино, би могла да достига до всяко по-малко, по-голямо населено място, в което няма десетилетия прожекция на кино. И това ние проверявахме, още един модел на зала, как изглежда. Проверявахме в това число на ново, на старо, как може да се осигури. За съжаление няма европейски оперативни програми, по които това може да мине като актив, но не е сложно да се случи, не е скъпо струваща инвестиция. Но би имал огромен ефект за българските граждани. Да, може да върнем. Всъщност това, с което искаме да завършим, беше, че до тук сме стигнали, 3 години се потвърждават едни тенденции, които са, така за мен началото бяха шокиращи и притеснявам се, че почвам да свиквам с тях. Това е притеснително. Къде изчезна? Аз само тук за секунда, за да ви покажа. И това, което искахме, да, ние също правим кино в детски градини, работим с деца в българо-мохамедански региони, но ми беше това идеята. Искам да ви покажа, да. Бихме искали всъщност да застанем с един манифест, който е на базата на данните за достъп до култура, който сега работим върху него, но той в общи линии обобщава проблемите, които виждате тук в един по-манифестационен стил. И да ви поканим да участвате в една коалиция достъп до култура, която да се занимава регулярно с застъпничество по отношение на политиките за достъп. Такава коалиция, за момента тя започва неформално да се създават организации, които виждат смисъла на тази работа и смятаме, че трябва по някакъв начин да се формализира. Може би ще направим страница на лаборатория право на култура, където ще качим изследванията със сигурност, но и нашите препоръки и ви каним да се присъедините, защото това не е по силите на нито един от нас по-отделно. Е работа, както се вижда, не е ясно дали и ние дори в нашето така поколение, така в работното
работните години, които остават, че успеем да стигнем до там, но ако сме повече хора и по повече начини успяваме да се застъпим, вярвам, че ще успеем. Това е за сега. Моля ви да си оставите контактите в списъка там, за да може да се свържем с вас, когато стигнем до там, да ви поканим за по-активно участие. Може би все пак да дадем възможност, ако има и други предложения след цялото изследване, което видяхте, макар че цялото, Диана ви каза, че наистина ще ни трябва цял ден. Въпроси, ако има, но и по отношение на предложенията. И аз, когато започнах срещата днес, казах, че още в началото имам предложение, което много държа да се запише по отношение на използване на данни за култура, правене на изследвания на национално ниво, пък и защо не и на местно ниво в по-големите градове за култура, социология. Това, което отчетохме, още когато правихме анализа на изпълнението на предишната 10-годишна стратегия за развитие на културата в София, е, че спорадично различни организации правят изследвания, като например сега се сещам на Пети от Интеркултура, която беше направила прекрасно изследване за гейминг индустрията, изключително ценно, защото тук вече идваме и до финансовия въпрос, защото гейминг индустрията, ние говорим, че имаме IT специалисти, създаването на игри е изключително индустрия, която печели много пари на световно ниво. Тя беше направила страхотно изследване, но това изследване няма възможност следващата година да се повтори, да се потрети, за да се види тенденцията каква е. Тоест, някакси тези изследвания да бъдат осиновени от институциите или поне да бъдат използвани, може да не са целият въпросник, може да вземат няколко въпроси и да ги включат в такива национални изследвания и да се проследява тенденцията през годините, за да можеш, когато формираш политики, когато харчиш бюджета, защото все пари няма, ама пари има, но ние просто и така ги харчим на парче. Когато го определяш този бюджет за какво да бъде, нека да се види тази тенденция, както и тук тенденциите, които Диана представи и Янина, и някак си да се реши приоритетно за какво отиват тези пари. Така че, много моля, моето предложение е свързано с тази посока данни и изследвания. Ние го включихме, разбира се, и в стратегията за София. Включваме го където можем във всички документи и се надяваме, че някога ще има ефект. Така че заповядайте, ако има въпроси, ако има други предложения. Нашето изследване има международен интерес, което е... Знам, да, международен има, но български няма, разбира се. По-голям международен, но да покажа също, че ние поправихме с екип, отделно от Милена, която е тук, част от екипа, бяхме 7 човека активни изследователи, отделно повече от 20 организации, които се включиха, образователни организации, гейм индустрията, компании. И това, което е много интересно и любопитно за мен е, че нашето проучване показва колко много публиката държи на творческия сегмент в гейм индустрията, включително много важен за културно наследство, за образователни елемент. Тоест, дори много млади хора отлично съзнават колко много потенциал и интерес те имат към създаването на такъв вид културен продукт от гледна точка творческата му страна. И това би трябвало да се комуникира много повече, защото там е пресечна точка и с театъра, и с киното, и с четенето, и всички останали неща, за които говорим. Музиката, разбира се, не знаете за наградата Бахо, която ние много се гордяхме с нея, но така около 24 часа и после изчезва от полезрението. Така че трябва да... Това, което казваш, Петя, е точно така. И светлото това, което каза за изследванията, навън, защо проявяват по-голям интерес към нашите изследвания? Защо прави впечатление, когато покажеш особено с дълъг динамичен ред изследвания? Защото от години европейските общества, а и отвъд, са свикнали, че когато се изгражда политика, се работи с доказателствена база. Работи с аргументи, а не се почесваш.
и каже, дай сега да опитаме това или това, дайте ни тук едни пари, дай от тук още едни пари. Това е с много ниска ефективност планиране на политика във всяка една сфера. И това, ако бъде наложено в действителност като модел на нашата културна политика, тя няма да е същата априори. Лошото е, че на нашата събитие, и тук искам да благодаря на Гьоте институт сърдечно, защото ние започнахме въобще темата какво са културни и творчески индустрии преди повече от 10 години. Гьоте институт. Днес продължихме в последните месеци в партньорство с Фабриката за идеи, с нашата организация включихме Българска музикална асоциация, Креатек в дискусията за финансиране. Продължихме вече с конкретни политики и се старахме в цялата тази група от събития, които се дължат на колегите и така с тяхната отворено желание да се случва тук дебата. Надяваме се, че сме успели поне да събудим, както се казва, някаква гледна точка по отношение на нови политики, на използвани възможности. Данни, които предоставяме, и те са за българския гражданин, изконно право, което той има по Конституция. И разбира се, дискусията, която се организира в рамките на Народното събрание, тя беше инспирирана от всичките тези месеци, които правихме. Социологическо изследване, финансиране, регионално развитие. Първото събитие, което е вдъхновено от работа, която прави Анина за културата като превенция за насилие в училище. Чуваме сега ежедневно за локалите с най-ниска посещаемост, трябва да кажем, на събитие, за разлика от финансирането. Много се надяваме, че е имало ефекти. Тук сърдечно благодаря на Гьоте институт за всичките тези възможности, които сме имали през последните месеци, година и повече, за да се събираме тук и за да дебатираме важните за българската културна политика въпроси. В настоящото ни изследване благодаря сърдечно на Асоциация за развитие на София и на Светла Ломева, защото нямаше да случи без нейната гледна точка и това, което е най-важната ни задача, изследванията да станат фокус на културната политика и дългогодишно партньорство и сътрудничество, така че сърдечно благодаря на Alpha Research, които професионално правиха изследването, на нашите партньори от Българска музикална асоциация, с които извън Гьоте институт и в други пространства, като храма на парламентаризма и в общи политики, се опитваме да събудим и да ударим звънеца за цели и липсващи части от политиката и един настоящ контекст, който не е толкова оптимистичен и преди 24 май следва да го сложим, както се казва, на най-високо ниво. В заключение, да ви пожелаем весело изкарване на днем и с отворено сърце и душа да посрещнем най-светлия български празник 24 май и да имаме основание да се чувстваме приоритетен сектор и след 24 май от 25 нататък. Благодаря ви за участието и присъствието. Дианче, все пак да кажем, предстои още една такава дискусия по това изследване, която е фокусирана само върху данните за София, в сравнение с националните. Така че очаквайте, ще се свържем с вас. Благодаря ви, че оставихте вашите координати, както и за това, което Янина каза преди малко за тази лаборатория, манифест или каквото и да било. Ще продължим да ви държим в течение, но до средата на юни ще бъде проведена тази втора дискусия. Много се надявам с хора от Столична община, които дирекцията, която е свързана, експерти, творческия съвет. Ще представим данните, ще фокусираме само върху София и може да сравняваме и с стратегическия документ. Поне ние с Диана сме участвали в неговото писане, така че можем да ги държим отговорни decision-мейкерите. Благодаря ви от мен. Благодаря ви много.